Гласове равни за посрещане знамето на гимназията. Мирно! За издигане на националния флаг на Република България. Мирно! Винаги е съпроводен от многобройни емоции. Миговете на изпращането са най-мили за всички. Бие последният училищен звънец, прави се последната обиколка из сградата, започва последното сбогуване с учителите. 12-класниците преосмислят всички недоразумения. Това е денят, в който всички са приятели, всички се обичат и милеят един за друг. И независимо, че се повтаря всяка година, този специален ден е много вълнуващ и винаги различен, защото след него започва изпитанието. За умението да живееш, за силата да не се страхуваш, за привилегията да бъдеш себе си. Днес дойде моментът. Доста се опасявахме как ще протече тържеството. Така че... Поздрав към зрелостниците от името на заместник областния управител ще отправи госпожа Албена Георгиева. Уважаеми господин Георгиев, уважаеми зрелостници, за мен е чест и удоволствие от свое име и от името на областният управител господин Момчил Стонков да ви поздравя по повод... Цените ще скачат, политиците ще лъжат, те също ще остареят. И когато това стане, ще си въобразяват, че когато са били млади, цените са били разумни, политиците честни, а децата са уважавали по-възрастните. Нека нашите осмокласници връчат пълния текст. Поздравя абитуриентите с този прекрасен за тях ден, да им пожелая много щастие и така успешен и светъл път в живота, да могат да реализират своите мечти и да бъдат едни наистина доволни от живота хора. Изключително съм благодарен и щастлив от това, че съм тук, от поканата господин Георгиев, директора на училището, госпожа Каменова от училищното настоятелство, за тази идея, която всъщност се роди, развихме я и в крайна сметка реализирахме и завършихме благодарение и най-вече на прекрасната Валя Александрова, която направи всичко това възможно с нейния труд. Ако имаше повече учители в нашите училища като нея, нещата щяха да бъдат съвсем различни, за което изключително много благодаря. Поднасям моите поздрави от името на Асоциацията на екскурзоводите в България. Лично това е. Ще дам думата на госпожа Александрова да каже, да ги поздрави и тя с няколко думи, и от мен това е: бъдете здрави и много успешни. Благодаря още веднъж.
са излишни, защото тези смели хора да решат да упражняват професията екскурзовод, тепърва започват да се доказват. Господин Михайлов, всички преподаватели в ГПЧ са същата класа и в резултат на това вие виждате каква инвестиция имаме в нашите ученици. Радвам се, че от името на Асоциацията на екскурзоводите, които изпитваха нашите ученици, им показаха, ако искат да докажат себе си, по този начин да учат за България, не с насилие, както се казва от учебника, а с това да бъдат лично мотивирани чрез своите граници в Европа, в кавички, чрез чуждите езици, как да представят България, как да работят за каузата Видин и Северозапада и как да бъдат наистина хора с европейско измерение, с много знание и тепърва доказвайки какво можем ние от Видин и ГПЧ Йордан Редичков. Невероятни са! Станислав Орлинов Борисов. Къде си Станислав? Нашия знаменосец. Да ни уважават и зачитат, и ние трябва да покажем уважение и търпение към другите. Учеше ни, че в училище помощ винаги ще бъде предоставена на тези, които се нуждаят. Той не ни далеше по домове, както в Хогвартс, а вярваше, че всеки един от нас притежава свои уникални качества. От него разбрахме, че не е важно какво нямаш, а трябва да се радваш и на малкото, което имаш. Скъпи наш Дъмбълдор, може би не оправдахме всичките ви очаквания. За последният учебен ден заедно! Два чифта стъпки. Едните на човека, другите на Бога. Но имало и мигове, когато стъпките били само една редица. Човека си спомнял, че това са били най-тежките мигове в неговия живот. Обърнал се и рекал: Господи, Господи, защо в най-тежките мигове от живота ми си ме изоставил? Господ благо и милостиво го погледнал и казал: не, мой синко, в най-тежките мигове от живота аз те носех на ръце, затова стъпките по пясъка са само моите. Вярвайте и магията ще стане. Животът не винаги е само низ от благи. Въздух и вода, моя душа. Търпението. Благодарим ви за търпението. За биологията ни променихте мнението. Сашка Геркова се казва тя. Учителка по български език добра. Говори ни приспивно, но тестове решаваме активно. Домашно, имате ли вие? Всеки час ни пита тя. Ох, как да отговорим на това?
5 години. Тя труди се много за нас, а ние дано не проспахме важното в час. Благодарим ви, госпожо Гергова! И каним на сцената нашата класна, госпожа Анелия Димитрова. Буквата Б не е случайна. Б като бунтари. Думата определяща най-добре нашия клас. Но пораснахме. Вече знаем, че когато класната каже спрете да бягате, го казва за наше добро. Все пак на никого не му се боядиса оградата пак. Разбрахме, че ученето by heart би могло да бъде полезно, иначе ще има двойчици. Разбрахме, че тройките по математика са си наши и госпожа Аристотелова само ги отразява в дневника. Господин Вачев често ни се ядосваше и ни питаше, кой затвори вратата. Искам да кажа няколко думи за този невероятен човек, който през тези години беше до нас. От името на целия клас искам да кажа, че той ни даде едни от най-ценните житейски съвети. Пляскайте! Айде! А така! Това е най-добрата класна! 5 години ни е хранила и ни е поила. Аз заради нея надебелях. Много успели. Ние знаем, че ще успеем. И независимо дали ще учим български, математика, химия, биология, история или каквото и да било, важно е да следваме мечтите си. А на въпроса как се виждате след 10 години, бихме отговорили така. Истински, силни, големи мечтатели и идеалисти. Ще следваме мотото на нашето училище на Йордан Радичков, а именно бъдете невероятни. Искаме да кажем едно огромно благодаря, защото ние ще го следваме. Благодарение на вас, мили учители. Сега се насладете на това, което сме ви приготвили.